Дами и господа, този поздрав е специално направен за Ася, патронката от София, квартал Симеоново. Най-голямата за най-добрата от квартал Симеоново. За Ася, патронката. Квартал Симеоново, Пабардане, София, ке фамилија са. За Ася, патронката од Симеоново. Ася, патронката си е шефка на Софија, квартал Симеоново. Всяка мајка Ася, патронката не ражда, вълчица единак и Симан Будбари фамилија Илиеви. Вали гармина Ася, патронката пак и върви София. Тя е човека на София. Душманите. Ася, патронката, най-голямата, най-вървали Анди София е Ася, патронката. Сама е постигнала всичко, има къща, палат и най-щастливото семейство. На Симеоново. Ася, патронката. Ася, патронката, Тари Софија. Англо ме бари фамилија, наш ти перавен ламен, месем и аз.